Здравейте! Мисля, ще ви да ви съобщя. Във Facebook страницата ми, която ще има линк отдолу, ще да ми пратите снимки ваши на лично или на коментар, ще направя един пост и вие ще трябва да сложите ваша снимка. Аз ще избера коя да е на първо место, второ место и трето место. Не може, не се сърдете. Кой ще е на трето место и кой ще е на второ место. Нека да започваме. И клипът, който ще правя е на тема вечерна рутина. Първото нещо, което правя, е да си хидратирам лицето с розова вода, намилвам. Ето. Добре. И като ми от тези тъпочка, вземам едно от тях. Ето. Може си да го показвам и да. Това да е, ако ви имате дълде, ще ползвам пазарова за това. След като съм си хидратирала лицето, да. Различен се. Защото сега е лято и не се превлече, така. Да. Следващото нещо, което правя, следващото, което правя, следващото си да следвам, което правя, не знаете, винаги почвам нещо да снимам. След което винаги сега. Да, това беше клипът с мен. Ако ви хареса, дайте лайк и утре ще направя, ако ще малко искате. Бай!